hinzurufen lassen. Warte. Ти знаеш роднощните деца стояли до сутрата по дискотеките, сега вече през 10 О, те сега събужда, да. Две смени да ги имаме. Явно другата им бива така по-бързо. Я да смени сега две минутки си. Ръджич са с нас, не? Come on.
като бяхме там долу, дето искаха да задържат, те са... Он е изкарал някаква карта. Дори така ми казаха, не знам дали е верно. Потом кому мы бегать скажем здесь? А? Ну, пойдем, да? Потом кому мы бегать скажем? А? Да, да, там где-то сыграйка с Бурцата. Что с Гайдюка лагерь вообще сейчас? Да, той беше в улице-то. Никогда Митя уж вязал за то, что... Ще изкарам опорту. Ще изнасилят твоите хора без замърдам. Пълни за дома долу коментарите. Пътник си момче. Сега, да ви разкажа какво стана преди малко. Проститутките на Бойко Борисов, полицаите, ставам ги вече по този знаменател, малка част от тях, нали, не влизат в тая графа. Искаха да ме задържат мен с организатора Башала на протеста и ни писаха някакви измислени актове. Извикаха около 30 патрулни по автомобила и за двама човека, разбира се, защото толкова струват те, за да задържат два човека, им трябва 30 патрулки и едно джудже, един смешник, една, не мога да му нарека, дори жена, защото това е страшна обида за жените, които имам доста мъжки момичета. Същото леке, което се опитваше да тормози хората в Шарково, когато избиваха стадата, същото помярче, което аз сега ще му направя един страхотен клип, ще стане доста известен, същото леке се опитваше да скача на протестиращи. Не можахме да го запишем, тъй като беше ми паднала батерията тогава. Но аз имам запис на част от това нещо, което ще бъде показано. Така, Бойко, няма да те спасе нищо. Сега точно заради този цирк, който направи, другата седмица, неделя, ще затворим летищата и пристанищата. Ти сам си го направи. Тоест, не си го направи сам. Това е естествено следствие от това, което ти демонстрираш последните три мандата. Сега, това шествие трябваше да продължи до Капелесо. Бяха направени кордони, колони, затворени с много патрулни автомобили. И нали ви разказах за какво става въпрос. Държаха с Башала около 2 часа и представили са опитали да разтурят другите момчета, които бяха малко по-нагоре. Тъй като ние се опитахме, нали, да прокараме път към границата. И това е, което искам да кажа, че милиционера, не му знам името, защото 100 пъти го... Потискат на рода да ни потискат. Да, няма как да да натисне една подлога, един безполов тип, едно безполово същество.
някакво джудже. И това тролче ще бъде показано сега навсякъде. Имам записи на това нещо. И господин Бойко Борисов, госпожа Бойка Борисова, извините, така трябва да се обръщам към вас, Бойке, ще сега какво ще кажа с Бойке. Тръгвай се, защото вече много сме афектирани и нещата почват да взимат друг завой. Рязък завой в полза на държавна народа. Ние не искаме да се борим. Ние не искаме да позволим да продължава същото положение, което беше до сега. И ако си мислиш, че с твоите подлоги полицаите, милиционерите, извините, тъй като не можем да ги наричаме полицай, защото полицай е професионален професионалист, професионална е полицията, докато милиционерите са така наричана народна милиция. Така народната милиция, която явно изпълнява същите функции, които изпълнява при 89-та, репресивни функции, се опитва да потиска народа, но другата седмица очаквайте затваряне на летищата и на пристанища. Това е пътя. Прочетох някаква статия от някакъв жълт сайт. Нещо от рода на Бойко прати операта да компрометира протеста. Това първо не е протест. Това е гражданско неподчинение. Ние не сме излезли да протестираме. Протестират робичи. Ние не сме роби. Затова ние просто няма да се подчиняваме на заповедите на един архаичен режим. Защото, както казах и преди малко, народът е излязъл на улицата, за да търси хляб. И справедливост. Няма да има мир и спокойствие в тази страна, докато законите не започнат да бъдат прилагани за всички еднакво. Няма повече да ви досаждам с полемиките ми. Затова ще продължа да излъчвам самото шествие. В момента сме доста коли в Ямбол. Включиха се и тирове в нашето шествие, което е доста обемно. Може да видите сами. Как ми дойде да стане това? Трябва да се кажа завидно, но това ми дойде от бедно. Как се случиха нещата. И беше обявен протеста, че трябва да е на ГКПП Лесово. Част от нас затвориха магистралата, други че се отправихме към Лесово. Затворихме пътя, спряхме тировите, но разбрахме, че те ги отклоняват през странични обходни маршрути и съответно част от...
Да. 50 км при КП-то беше затворен пътя с жандармерия, с всякакви там наемници на режима. Така бих ги нарекала, защото това мисля, че е най-правилното определение за тях. Наемниците на режима. И така, наемниците на режима и едно полицейско джудже, което явно е на много добра хранилка към организираните престъпни групи. И аз обещавам, че ще го разследвам. Ще му изкарам и майчиното мляко, и дори да му е накиселяло, това ще стане обществено достояние. И това лице е същото лице, което тормозеше хората в Шарково, когато избиваха поминъка, унищожиха поминъка и избиваха животниче на животновъдиче в Странджа. Същото лице, което сега ще стане известно в Европа. Тъй като разбирам, че това, което излъчвам в момента, се излъчва в няколко медии. В чужбина, включително Италия, Белгия и после ще ви кажа и къде. Така, ние няма да продължим, няма да спрем, ние няма да се откажем. Никой не може да наспре, нито актове, нито протоколи за предупреждения или тем подобни хартийки, туалетни хартии, които са противозаконни, противоконституционни, но тъй като живеем в криминална република България, те са позволени на хората, които ние издържаме с нашите данни. Да, точно така. Да лъжат и да защитават тираните, да защитават колонизаторите на България. Но, Бойко, трябва да знаеш, че деколонизацията вече е започнала и нищо не може да я спре. Късно е вече да се оправдаваш или да си късаш опашката като гущер. Късно е чадо, но малко. Да, късно е чадо. Вече Москва ни вярва на сълзи. Така че от тук нататък, както и преди малко казах, единственият твой път е да си купиш една къща на село и да се скриеш до края на живота си. В противен случай ще бъдеш застигнат от народното възмездие. Не си мисли, че подлогите, които изпраща срещу нашите, ни спрат. Напротив, това ни амбицира десетократно. Амбицирани изцяло. Влива сила в волите ни и ни прави още по-твърди като камък. Ние няма да дадем назад. За жалост, полицията в Ямболска област не беше като полицията във Варна и полицията в Перник, където те демонстрираха една солидарност с народните нагласи и свалиха членовите си. Но тук явно доста пари получават от трафика на мигранти, тъй като знаете, че това е гранична зона, Ямболска област. Огромната част от трафика минава тук, освен от Бургаска област. Другата област е Ямболската област, където най-интензивно влизат мигранти и явно тези хора получават доста стабилни направо надници и заплати. И затова защитават техните си доходи, криминални доходи, защитавайки криминалното правителство, което им ги е осигурило. Обръщам се към съвестните полицаи, които не следва да се обиждат от моето изявление. И те са много малко, всъщност. Тъй като те, съвестните полицаи, са напуснали отдавна системата. И ако не са видоизменили до тази гротеска, със сигурност са съгласни с моето изявление, тъй като и те презират хората, които им се водят колеги, тъй като едва ли те биха ги нарекли колеги. Затова продължаваме борбата. Другата седмица предстои затваряне на летищата и пристанищата. Не си мисли, Бойко, че може нещо да ни спре. Процесът е необратим. Няма как
да има обратна реакция. И затова сега ще се организираме и няма да допуснем да има внедрени лица, които да контролират недоволството, както стана в Бургас. И щафетата се поема, т.е. тя е поета отдавна, но ще бъде продължена от хора, които са самоотвержени и хора, които не ги е страх да се борят срещу тази система, като този човек. Да живее България и смърт за предателите, няма повече да ви досаждам. Ще публикувам видеоклип на въпросния трол под логата на Бойко, който се опитваше да скача на протестиращи, заплашваше, не си каза имената, наруши закона за Министерството на вътрешните работи, според което всеки полицейски служител преди каквато е и да е проверка и каквото и да е, като в каквото и действие да извършва в качеството си на такъв, следва да се представи с имена и длъжност. Въпросното лице стотина пъти го питах как се казва, каква му е длъжността. Въпросното лице отказваш. Мишкото много желая, много мечтаеше да бъдем задържани, но тъй като Бойко Борисов, предполагам, си дава сметка какво ще стане, ако ние бъдем задържани, им дари заповед да не ни задържат. Но това няма да те спаси, Бойко, защото нещата в родината ни придобиват един нормално развитие, каквото би трябвало да има навсякъде. Продължаваме протеста, т.е. това не е протест, това е гражданско неподчинение. Ние няма да се подчиняваме на един архаичен колониален режим, в който всички решения се диктуват от външни фактори, външни организации, финансирани от вънка, чрез които се прокарва чужда външна политика в нашата нова родина. Да живее България! Продължавам излъчването на протеста, на гражданското неподчинение.
можах да разбера, но то е много дълго напред. Знаеш колко е дълго? Но аз съм правилно не можах да стигна до края. Мамата е сибя. Да. Бойко, страхуваш ли се? Страхувай се. Не, чакай, да ги снимам от тук. Това е нашето гражданско неподчинение. Нашето шествие. На България шествието. Тоест, сега ще има хора, които ще кажат нашето, че означавало, че било наше. Нашето е на България, защото България е наша. Ето ги. Наемниците на режима. Това са наемниците на режима. Всички се оправдават с това, аз съм полицай, ама аз това, ама аз това. Ти си един предател, предаваш децата си, предаваш майките си, предаваш работи за тези, които са тормозили роднините ти, тези, които са изгонили децата ти. И се оправдаваш, ама аз работя, аз съм полицай. Какъв полицай си ти, бе? Работи за мафията. Ето това. Наемниците на режима днеска са мобилизирани в пълен състав. Нещо, което никога не биха направили, за да се справят с организираната престъпност, която те създадоха. Това е в Ямбол в момента сме. Сливен и Ямбол са заедно. Това са българи, които са дошли да си търсят правата. Ha ha.
Да. Той ще учи с нас? Да, да, той ще учи с нас през цялото време. На кулата скочили да бият хора там? Щом скачат на кулата, от другата седмица ще ма видите на кулата. Да видим как ще бият хората тогава. Мишки! Пълна подкрепа за Петрич! Няма да ви оставим никога! Ние сме едно! Не си мислите, че ще наразединявате на Петрич, Ямбол, Сливен, Бургас или така нататък. Всички сме българи. Ай сами писахаме такова, че на Петрич ги били. Скочили да бият хората. Аз ще... Не, другата... Петричани, що ни вадат винкелите? Те са и те няма да се дадат петричани толкова лесно македонците. Но от другата седмица ще се видим, значи, в Петрич. Бойко. Бойке. Госпожа Бойка Борисова. Кара Бойка. Не, защото ти нали си гледал това... Той, как се казваш, престъпника на... Престъпника, не. Чел книгите на това автора на мафията. Той дете бил, дето го е познавал Бойко. И разправя, че бил страхлив като жена. Дори по-страхлив. Кажи им да заправят записи. Ако не могат да излъчват на живо, да си направят клипове, които да си ги запишат в телефона. После всичко това ще се разпространи. Щом не е възможно да се излъчва на живо, щом са сложили тапа, те не могат да сложат тапа на запис. Така че да си правят записи и всичко това ще се разпространява и ще стигне до Европа. Ще бъдат изпратени лично всички клипове на президента на Франция Макрон. Не че очакваме някаква реакция от този човек, но просто защото на госпожа Бойка Борисова най-много ще стане неприятно, когато това стигне до Макрон, Меркел и министър-председателя на Холандия. Тъй като точно там му идват парите. Разбира се и до президента на Съединените щати Тръмп, който дори отказва да се ръкува с него. Блъскат бременни жени. Заправете записи, правете записи и ще ги разпространяйте. Снимайте лицата на наемниците на режима. Снимайте им лицата да ги разпространяваме с имената им. Нека да могат всички да ги видят. Да, 8 часа си носят отговорността. Ще ги пращаме по почтата на жените и на децата им. Да видят какви типове живеят с тях. Ще намираме. Аз гарантирам, аз обещавам, че на тези полицаи, които скачат да бият от хора от народа, ние лично, нашата организация ще ги изпраща клиповите и снимките лично на техните жени и деца. Лично на тях. На съседите им ще бъдат разлепявани по техните входове, за да ги сочат всички с пръст. Така че каквото се случва в момента на кулата, трябва да бъде документирано, записано, ако не е възможно да се правят записи на живо, да се правят просто записи, които последствие да бъдат излъчвани.
тези неща не трябва да остават скрити. Ще бъдат изпращани до, до лидерите, така наречените лидери, защото те... Айде, да ни, да ни влюем в такива полемики, че ще станат и конфронтации по този въпрос. Но ще бъдат изпращани на хората, които, от които зависят парите на Боква. Именно на президентите на Франция, Меркел на Германия, канцлер, на министър-председателя на Холандия и на президента на Съединените щати. Всички тези неща ще бъдат изпращани до посолствата, за да знаят какво се случва в криминалната република България, антидемократичната република, диктатура, тоталитарен режим, архаичен режим, който докара народа до просеш като яга и до положение да се страхува, да не, да не е несигурен дори дали ще успее да осигури на децата си насъщния за, за всяка вечер, да живеят ден за ден и да се страхуват от това. Ние няма да позволим това нещо да продължава. Долу държавна сигурност, долу Бойко Борисов, долу всички подлоги, които са смяна на системата, но най-вече системата трябва да бъде сменени от нови хора. Защото нова система с стари хора, те ще измислят цаката. Повярвайте ми, нашите политици много бързо ще измислят цаката и на новата система. Затова ни трябват нови хора. Нови лица, които са неопетнени, без агентурно минало, не милиционери, съвестни граждани. Съвестни граждани, да, които милеят за България. Включително тесни специалисти, да, свестни българи и тесни специалисти също. Тесни специалисти, което е необходимо за да се развива държавата ни по един нормален начин, по един законосъобразен начин и да има, да, не, да няма дискриминация в държавата ни на социален принцип. Да, разбира се. И ние настояваме за ревизия на всички концесионални сделки, всички приватизационни сделки, отмяна на давността за престъпления, които са били възлови по време на прехода, като умишлените банкроти на банки, източването на предприятия. Всички, за всички тези престъпления трябва да бъде отменена давността по същия начин, както давността не съществува за престъпленията срещу човечеството. Срещу мира и човечеството, да. Така че това е нашето настояние, за да може да има справедливост, за да може да имаме възмездие, за да може да имаме очи да поискаме от българите в чужбина да се завърнат в страната си, за да могат да направят, да използват знанията си придобити, работата им в мултинационалните корпорации в Западна Европа и в други развити страни, да използват техните знания и опит за развитие на местни марки, местни производители, които да се налагат с качество на международния пазар. Кажи, брат. Не, кажи, кажи. Говори. Това е организатора на протеста в Сливен. Говори, Каро. Добре, ще. Срамува се момчето, но това е което, което искам да кажа и да знаете, че продължаваме напред. Продължаваме напред. Целта ни не е смяна на, на партията, която в момента управлява. Целта ни е да изтекат всички подлоги на държавна сигурност, всички рожби на държавна сигурност, т.е. всички партии в канализацията. Там, където има място, там, където трябваше да изтекат през 90-та година, тъй като не беше извършена лустрация в държавата ни, затова е в момента такова положението. Както казах и преди малко, Чехия, Словакия, Полша, Унгария, Източна Германия имаше лустрация за хора, които са свързани с местните репресивни служби за сигурност, партийната сигурност, защото държавна сигурност е всъщност партийна сигурност. Тези лица, те си направиха партиите, те си те сложиха нови имена на старите комунисти, на техните, на техните рожби. Истинна национализация.
Да, разбира се, има сектори, които наистина е необходимо да има, да държавата да притежава монопол върху тях. Но, но на тази държава, която в момента съществува в този вид, с този политически елит и с тези лица, които са окупирали всички високи държавни служби, не би могло да има един добросъвестен собственик в тяхна страна. Аз съм за държавен монопол върху възлови сектори, като електроснабдяване, електроразпределение, енергетика, хранително-вкусова промишленост, особено в контрола зърнените храни, приемане на закони против спекулата, защото се изкупува селскостопанската продукция на, на земеделските стопани на едни смешни цени, едни обидни цени, които те едва успяват да изхранят семействата си с стотици декари, които обработват, поради причината, че съществуват предприемачи в кавички, като Бенчо Бенчев и други подобни водопилни фигури, които на безценица след спекула, след оговорки между тях и останалите изкупвачи, като с мутренски методи не се допускат други лица да влизат в този род бизнес. И затова виждате какво се случва в България. Има един монопол върху бизнеса и този монопол е наложен именно от лица, свързани с държавна сигурност, назначени от държавна сигурност и Българската комунистическа партия. В България никога не е падал комунизма. Ако някой ви разказва приказки, че в България съществува демокрация или преход, той ви лъже. България никога не е падал комунизма, старите комунисти си направиха новите партии и в момента те просто си ги разменят периодически, но всъщност те никога не падат от власт, тъй като на всички партии, които те създадоха и им сложиха други имена, движение, красиви имена, като Движение за права и свободи, Патриоти, десноцентристи, ГЕРБ, БСП, така наречени социалисти, как за един ден ставаш от комунист-социалист, аз това не можах да разбера. И тези лица окупираха всички сфери на обществения живот, от политиката, медиите, тъчак до културата и спорта. Затова в България няма никакво развитие, тъй като тези лица дърпат юздите и не разрешават нещо да се случи в нашата мила родина. Те целят да изгонят интелигенцията и тя реално е изгонена и, както казах преди малко, с малко страх да стана банален, че България, българския народ представлява като, ще го олицетворя, като един човек без глава, защото народ без интелигенция е като човек без глава. Ние нямаме шанс да се развиваме напред, ако не привлечем интелигенцията да остава в България, с специалисти, които завършват университети, биват привлечени веднага от чужди компании и които използват техния наемен труд срещу смешно заплащане в сравнение с това, което получават западноевропейците. И тези мултинационални компании плащат данъци в техните държави и по този начин пълнят тяхната хазна. Затова българската хазна е празна, защото България не се добавя стойност. България не се добавя стойност и се осребрява единствено националното богатство под формата на суровини. Българския износ и да говорят неща от рода на България изнасяла колко тона и какъв обмен имало през пристанищата. България изнася суровини. Точно както Конго е изнасял суровини на времето за Белгия, както Северна Африка са изнасяли суровините си за Франция. По същия начин България се намира под колониална зависимост, тъй като българските фирми изнасят и осребряват националното богатство. България не се добавя стойност, България няма производство, единствено се изнасят суровини, които зареждат западноевропейски заводи,
американски заводи, включително и българските златни ресурси са дадени на концесия за жълти стотинки, за жълти стотинки, за под 1% от печалбата, която би придобила България, ако тези златни залежи бяха монопол, бяха под монопол на държавата. Защото това е национално богатство, аз съм за монополизирането и национализирането на секторите, където се осребрява националното богатство. Това са секторите на златодобива, секторите на дърводобива и други подобни дейности, които следва единствено да се упражняват от държавата. Разбира се, държавата трябва да придобие ново лице и да бъдат излъчени нови лица, които да милеят за България и да желаят наистина нещо да се случи в милата ни родина. Това със сигурност никога няма да се случи, ако разбира се, и да взимат адекватни решения, да запазват и суверенитета на държавата. Защото суверенитета е изконно право на всяка държава. И да ми се оправдават от рода на това, че сме сключили международни договори, това не е причина за отмяна на суверенитета, тъй като суверенитета е описан в основния закон на Република България, Конституцията на Република България, който е с предимство пред всички международни договори, независимо че са ратифицирани от Народното събрание, както и пред законите. Международните договори нямат предимство пред основния закон на Република България, Конституцията. Така че Конституцията винаги е на първо място. Така е написано в самата Конституция. Така че и освен това, няма как и да е по-другояче, след като един международен договор се ратифицира с обикновено мнозинство, а за промяна на Конституция се искат 2/3 квалифицирано мнозинство, и то от всички депутати, а не само от присъстващото и кворум. Сега това е, което исках да кажа. При малко да ви разказах какво се случи. Наемниците на режима се опитаха да скачат, да бият граждани. Но това няма да ни спре. Няма никога да ни спре. Това втвърдяване, закоравяваме, каляваме се по този начин и се ентусиазираме. Все повече и повече, тъй като виждаме отпора на една умираща власт. Както змията, когато умира, почва да хапи. По същия начин, в момента режимът е опасен. Но ви гарантирам, че ако един падне... Да, мишката, която види вече се уръчня на кали, обръща се и са фурни почва да хапи. Да, да, точно. Мишката, да, която никога не хапя. Много правилно е твоето сравнение, защото змията има доста положителни качества, които нашия режим няма. Тъй като мисля, че е много правилният, да, плаха, който не хапи, който бяга, когато го наврежва въгъл, почва да хапи. Ето това е нашето правителство. Една мишка завряна във въгъла. И вече почва. И да дращи. И да се фърля. Да. И да се опитва да назаразява с болести. Да. Няма как да стане госпожо Бойка Борисова. Госпожа или госпожица си, не мога да разбера. Госпожа ли е женена ли? Омъжена ли? Омъжена е за... Кой е мъжът ти? Кой е мъжът ти, Бойка? Това дама в България, ако беше... Сибанка беше, ако беше. А, тя е женена, омъжена за, за Делян Певски. Бойка Борисова и Делян Певски. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Включваме в вечна, неразделна любов. Правя магия. Да не се разделя, че никога. Така. Докато смъртта ги раздели. Но това е, разбира се, в рамките на шегата, тъй като такива лица предизвикват и чувство за хумор. Предизвикват и насмешка в нас и няма как ни да ни ги усмиваме. Тъй като те самите са и нищотове. Нищо повече от и нищотове. И сега, да предупредя. Корнелия, Морнелия и други там ДПС, МПС, не си правите сметките. Не си мислите,
че сега Бойко като го съборим, вие ще дойдете на вас. Не. Заминайте се всичките. Доброволно, ако не, ще стане зорноволно. Решавате ви. Да живее България и смърт за предателите. Разпространявайте всичко, което се случва и на кулата. Всичко трябва да бъде разпространено и лицата на полицаите. Искаме лицата на полицаите, ще ги изпращаме по почтата на техните жени и деца. Ще ги разлепяме по техните входове, за да ги виждат съседите и да ги соча с пръст. Защото това заслужават те. Паляци. Предатели, национални предатели за една заплата. Да живее България и смърт за предателите. За сега се разделям с вас. Скоро ще бъде обявено мястото и часа на новата среща. Бойки, готова ли си? Събрали си багажа? Защото ако не си събрала багажа, ще ти го съберем ние и ще го фърлим през балкона. Да живее България! Смърт за предателите! Брат, искаш да кажеш нещо? Не, карам се. Добре. Дей, ще му пишат още един акт, че днеска му писаха и на мен му писаха. Искаха дори да ме задържат, но явно режима е навряд такава въгъла, че дори го е страх да ме задържи. Защото знае, че това може да предизвика нова вълна. Да, да. Следващата неделя пак на същото място, пак по същото време. 11 часа на Домарски Василиан. Ще ги гоним с дупка. Значи, следващата неделя в 11 часа на Домарски мост, Сливен, продължаваме, войната е обявена. И тази война ще се води на унищожение. Да живее България!